Така е. Сега е вашият ред. Какво? Не ви се иска да го чуете, а? Скоро ще ви натикаме всички в тинята. Свърши се с вашите подвизи и скития. Какви не варвари от край време са налитали земите ни, като мухи на мед. Та империята само това е вършила. Да отразява. Да избива диваците, които плюе изтока. С наша помощ, доколкото си спомням. Бях момче, когато ромейските големци идваха през морето в Анагория да изсипе пред нозете на великия ми баща тежки дарове. Вземи, Патриция, кобрате, молеха го. Запази ни от варварска напаст. А като помислиш, нищо не е камара жълти търкалца срещу така голяма услуга. Ромеецо, дойде време да си поискаме истинската плата. Срещу заслугите на баща ми към империята, аз искам мизия. И запомнете ханската ми дума. Народ без държава е обречен да изчезне. Proletta naramoto mihikatna Živa izelena Živa izelena Skoro je Gergjovdi Слънце пак мечтите съживява, млади горещи, млади горещи, скоро е Свети Георги, ще помолим с нас по пътя да върви. Свети Георги, тебе молим. Нека Тангра прибере духа им. Никой не е умирал в толкова великден ден. Тази пръст от Велика България ще остане тук завинаги. Кръвта на моите мъртви войни иска. Люде! Преди години великият хан Кубрат повели българите да намерят нова родина.
Вие изпълнихте неговата воля. Аз, хан Аспарух, обявявам тази земя за държава на българите. И нека тези, които идват след нас и носят нашето име, и обичат, и пасят. Казах. Беше година 6189 от сътворението на света или 681 от рождението на Христа. 2 месеца по-късно императорът на Византия подписа договор с българите и се задължи да им плаща дан.